За нас винаги е огромна чест, когато каузата ни, когато патриотизма, когато партия Атака, когато господин Сидеров, когато телевизия Алфа са подкрепени от хора като сегашния ми гост. Преди да ви го покажа, искам да ви покажа само един от неговите трудове. Ето за това става въпрос. Вижте за какви материали. Тук не говорим, уважаеми зрители, за художествена литература. Тук говорим за 1600 страници, написани на тема енциклопедия на молекулната медицина, химия, биохимия, патобиохимия, фармакобиохимия. 1600 страници. Ай малко да разлистя само преди да започнем конкретно разговора. Съвсем на посоки, за да видите за какви трудове става въпрос. Какви теми, какви чертежи, каква химия, каква биология, какви фундаментални трудове. В България все още имаме такива мозъци, оказва се. Очудващо, може би. В два тома. В два тома, казват, още ето, 800 долу, 800 горе. На тома България още има такива мозъци и, слава Богу, лицето, което е написало тези трудове, фундаментални, може да ги наречем, тук в студиото, той се казва професор Будин Михов, наш приятел, наш поддръжник, човек, на който ще се надяваме и ние да мога да връщаме по някакъв начин тази чест, която имаме. Здравейте на първо място. Здравейте, здравейте, здравейте. Това са ваши трудове, да. Професор Михов. Да, да, да. Те са все още не излезли в работен или вече завършен вариант? Завършен вид, обаче все още не са излезли на български език. Бих желал, имам голямо желание да излезе този колосален труд, цялата медицина на молекулно ниво, на български език и, разбира се, непременно и на английски ще излезе. Можете ли на прост език да обясните какво допринася вашия труд? Това е съвременното развитие на медицината. Градежа и функцията на здравия организъм, а молекулите и атомите обясняват също така и болният и патологичните процеси на този организъм. А също така и действието на лекарствата. Така че това е основата на съвременната медицина. Това е тенденцията. Все по-дълбоко и по-дълбоко да се дълбая, за да се разберат механизмите на раковите заболявания, механизмите на възпалението, механизмите на алергията, на дистрофичните заболявания, на диабета и така нататък. И разбира се, и да се разберат. И след като се разберат тези механизми, да се работи в посока терапията на тези болести. Какво добавят тези 1600 страници към световното познание в тези области? Правени са опити в световната литература, правени са опити така, да се стигне до основите на медицината, обаче няма книга, в която да са събрани всички тези знания. Значи в тази книга първо има една начална глава, която се нарича медицинска химия. Медицинска химия, тя е подготвителна част, по-точно не глава, това е част, за да може и студентите по медицина, и лекарите, и фармацевтите, и дентистите, т.е. стоматолозите, всички да се запознаят с това, що е медицинска химия. Да се запознаят с процесите, които са характерни за химията. След това, следващата част се занимава с нормалния организъм. Обща биохимия и специализирана биохимия. Да кажем, специализираната биохимия се занимава с биохимията на черния дроб, на бъбреците, на мозъка и прочее. После започва, следващата част е тази, която се интерпретира заболяванията, за които споменах. Да. Наследствени заболявания, придобити заболявания, от които всички ние страдаме. И после вече има и фармацевтична част, където се обясняват механизмите, по които действат. Антибиотиците, сулфонамидите, кортикостероидите. А те не са ли вече известни или вие добавяте нещо към това? Има и много известни неща, но тази книга беше написана въз основа на хиляди статии. Няма такъв труд, който да е събрал всичките постижения в това отношение. Колко време ви отне да напишете труда? Кога започнахте?
Ами, още преди да отида в Германия, започнах да работя върху този труд. Значи, някъде около 20, около 30 години съм работил. И в Германия работих, като използвах техните великолепни библиотеки, и в България, при да замина, а и след като се върнах от Германия. И вече 2-3 години търся начин да публикувам тази книга, която е трудно, разбира се, тъй като е изпъстрена с цветни фигури. Не, пак ще си зададем тук нашия въпрос, всеки път го задаваме. Особено когато хора като вас ни гостуват, но къде е държавата? Къде е Българската академия на науките? Уважаеми господин Цанов. Къде е, може би, Министерство на образованието? Ако става въпрос за футбол, намират се пари. Ако трябва, става въпрос за други спортове, се намират пари и се подпомагат по този начин финансово съответните спортисти. Но когато става въпрос за наука, държавата почти нищо не прави. Няма подкрепа от нейна страна. Тук става въпрос за издаването на тази книга, която е готова. Дали може да заместим държавата в случай или помогнем по някакъв начин според възможностите си, защото такъв труд, който на вас ви е отнел 30 години, да седи и да събира прах, при се, че може да бъде, вие кажете, но смятам, може да бъде използван и в образованието, разбира висшето се, образование. Разбира се. Кои дисциплини могат да се възползват от вашия труд? Значи при следването, при подготовката на студентите по медицина, фармация, също така лекарите могат да използват този труд, защото за да се обяснят по какъв начин действат лекарствата, които предписват. Също така, може... Как действат, но на дълбоко ниво? Именно, на молекулно ниво. Да. Там, където са ензимите, където са субстратите, инхибиторите, молекулите и атомите. Точно как действат. Защото всъщност, какво са лекарствата? Това са отделни молекули, които ние вкарваме. Обаче, какво се случва с тях? Как действат? Това са много сложни механизми, съвременни механизми и там в тази посока се развива медицината. Писайки този труд, на колко други автори се позовават? Колко книжки, да кажем, учебници, научни трудове и съответно автори имате като набор, от които синтезирате тази информация? Ами веднага трябва да ви кажа, че почти не съм използвал книги, тъй като липсват книги, в които да се изложени цялостно механизмите на здраве и на болния човек. Значи биохимията на здраве и на болния човек. Обаче съм използвал стотици списания, които между другото съм цитирал тук. Цитирал. Главно на английски, това са специализирани международни списания. Да. Ако трябва да синтезирате, може би най-важното си откритие, събрано на тези 1600 страници, кое е? Ами най-важното е, че човек, за да свържи всичките тези неща, да ги изложи тези неща, той трябва да знае математика, той трябва да знае физика, химия, биохимия и какво ли не. И моят принос е, това смея да кажа, е това, че аз съм се занимавал с тези науки и у нас, и в чужбина, и по този начин мога да свържа тези познания, за да представя молекулните основи на медицината. Защото медицината в крайна сметка тя се определя от тези молекули, от тези процеси, химични процеси, които се извършват в човешкото тяло. Това мога да кажа, че е моя принос. Отново казвам, не ще видим какво може да направим по въпроса за този труд, но вие гостувахте началото на декември месец в нашото студио. Гостувахте по ваше желание за среща с господин Сидеров. Вярно е, да. Защо изявихте това желание и какви бяха реакциите след вашето гостуване? Ами, първо да отговоря на първия въпрос. Имах желание да гостувам тук и да срещна с Волен Сидеров, защото както и по време на гостуването ми казах, че Волен Сидеров е един изключителен човек, който е голям наш публицист, той е написал също така много сериозни книги, с които е известен в България. И освен това, той споделя идеи, които и аз споделям. Така, той е патриот. Аз в миналото предаване представих... Може ли да ви прекъсна, професоре? Искам да ви съобща нещо тук съвсем официално. Уважаеми зрители, току-що, ето тази слушалка,
ми беше потвърдено, уважаеми професоре, че този труд, след 30 години ваш труд, получихме гаранция лично от господин Сидеров, слушалката, че ще бъде издадено с негова помощ. Много благодаря. Много благодаря. Това, което много благодаря. Министерство на отбраната, на образованието, това, което Българска академия на науките не е направил, ще направи господин Сидеров. Много благодаря. Да. И освен това, много благодаря, просто това е жест от страна на господин Сидеров, който, как да кажа, не ме очудва, това е характерно за него. Да продължа мисълта си, след предаването, което беше на 3 декември, тук, в това студио, интересно, обадиха ми се много хора от цяла България, познати и непознати. Познати и непознати. Да. Дори ми се обадиха хора от други краища на България и казаха, бе, алати при нас, какво там се занимавате с Костин Брод и прочее, защото ставаше въпрос за, да, за това за предприятие. Вашето, да. Абе, елате ви, ще ви дадем и пари ще ви дадем, и земя ще ви дадем, и всичко ще ви дадем, елате при нас. Дори и такива имаше. Имаше и хора, които записаха това предаване на флашки и го разпространяваха. Невероятен интерес имаше към него. Да. И ние често се очудваме как нашите възможности са далеч. Ние тук говорихме за медии, за мулти, стотици милионните им бюджети. Ние работим на една не стотна, на една хилядна от това, с което те разполагат, и въпреки това казвате, реакцията е да. Голяма, което пък на нас ни дава сила, защото това означава, че българите все още поставят съдържанието пред опаковката. Тук няма да видят танцорки, тук няма да видят огромни студия, певици, чалгаджийки и така нататък. Но тук ще видят ето това, че в България има човек, който е написал 1600 страници, които, ето, гарантирам още една, ще бъдат издадени. Благодаря. Добре. Професоре, ще завършим с нещо интересно. Да. Ние с професор Михов се запознахме къде? На път за Черни връх. Професор Михов ме настигна с именно желанието да гостува тук. Сега, професор Михов, вчера в София се развиха тук вятър със скорост 126-130 км, казват. Всички се бяха изпокрили по домове, по къщи. Къде бяхте вие вчера при ветрове със 130 км в час скорост? Разбира се, на Витоша имаше ураганен вятър горе, на платото и на Черни връх, но независимо от това, това не ми попречи, заедно с един мой приятел, от Алеко до Алеко и след Алеко до Черни връх да направим един преход. Той, бих казал, нормален за нас преход, не е кой знае какъв. Но аз препоръчвам това нещо, тези разходки в природата ги препоръчвам на всички хора. Защото искам тук да спомена нещо интересно, беше открито напоследък и това съм го отразил в моят труд. Бяха установени един белтък, който се синтезира по време на преход. Нарича се ирисин. Ирисин. Къде се синтезира този белтък? В мускулната тъкан. В мускулната тъкан, който белтък, най-простичко казано, взаимодейства с едни рецептори в мозъка и повишава, най-простичко казано, интелектуалните възможности на нашия мозък. Сега, Иван Петрович Павлов е говорил за те наречената мускулна радост и знае се това нещо, но сега това е доказано на молекулно ниво. Да. Дори този белтък, ирисинът, е заснет и нарича се така ирисин поради това, че прилича на перуниката. Ирис се нарича перуниката. Ето тук съм показал неговата молекулна структура и това синичкото е самото цвете на перуниката. Ага, т.е. това, което общо взето човечеството е знаело винаги на еклектично ниво, така, нали? Точно така. Когато направиш, когато се разходиш, когато си активен изобщо, на се чувстваш добре. Точно така. То вече се доказва и от... И не само това, ами този белтък вече сега в момента се изследва какво е влиянието му върху Алцхаймера, върху Паркинсън, върху тези страшни заболявания. И изолиране този белтък, проучва се. С други думи, ето връзката на биохимично ниво между това странстване, между това ходене сред природата и функцията на мозъка, най-важният орган на човека. А всъщност, сега като се замисля, модерният начин на живот какво е? От легото в колата, на стола, на компютъра и обратно. Да, да. Значи, това е точно обратното на това, което всъщност природата ни изисква от нас самите.
Точно така. Аз бих си позволил така да препоръчам нещо. Говори се за образование, говори се за промени в образованието и какво ли не. Ами нещо много просто може да се направи. Един ден от седмицата децата да прикарват сред природата. Да. Дори да учат там. Що да... Ама разбира се. Аз съм изнасял зелени лекции сред природата. Защото сега веднага се сещам и правя препратката. Хората излизат, протестират за Пирин. Не знам дали има смисъл от тези протести, защото не знам дали има от какво точно срещу какво точно да протестират, но оставам това на страна. Хубаво излизат, протестират за зелена България, за така. Ама не го използват. Точно. Ама не го използват. Това не е ли по-важно? Не е ли парадокс някакъв? Значи бил съм навсякъде по света, в много държави. Живеял съм, работил съм и трябва да кажа, че България е уникално красива. Уникално красива. За да я залюбим, за да има патриотизъм, а този патриотизъм се внедрява, докато човек е млад. Да ходят сред природата. Да, опознай България. Уникална да е българската природа. Да, кривата фраза. Опознай красива, България, за да красива. Да. Освен това, ще се усили нашата имунна система и ето този ирисин, за който говорим, и ред други работи. Последни думи, пожелания към нашите зрители. Ами, това, което мога да пожелая на зрителите е да обичат България, да се борят за нея, да имат достоинство и да знаят, че не само, че са равни с другите народи, но дори са и по-интелигентни. Професор Буден Михов, гост на Неделник.